Часа е 7:25. Отивам да видя дали ще му направя един риболов на костури за 2 часа. Възможно е за 2 часа 20 костура да фанеме. Например, това да ни е таргета. Да ни е мисията в живота. Сега ще видим. Ето, влизаме на вода в толкова часа. Ето какво ще ги ловиме. Но тип джик примамка и горно силиконче. Има бая неприятен вятър. Нали сме риболовни ентусиасти. Ще пробваме да изпълним посочените 20 костура. Много малък. Номер 2. Има вариант да са 2, но може един да се откачи. Не, просто е по-добър. Доста вятър, но пак има ударчета, така че не мога да се оплача. О, така го взе този костур. Може да са 2. Как дърпат? Оп. Не един е, но е по-хубав. Пак. Браво, бе. Даже си е директор. Осем часа. Добре вървим за сега, мисля, че сме на, както гледам, 4 или 5 броя. Има до 20 де. Какво се желая? Mambo number 5, very big, стрижок. Не са чак толкова активни, както по принцип. Малко и нормално с този вятър, аз се измествам, може би бая. И може да не съм намерил схемата още. Много гари. Много дребни. Ето не идея по-добре от другия ден. 6. Дупленце 8. И двата избягаха от кепа.
Облаците, може ли да кажеш на какво ви приличат? О, яко седалището. Даже не разбрах как го закачих. Моя штука. Хорио е. Тръскаше. Червена перка. Вижте, нагорен силикон. Вижте. Каква червена перка. Направо го изява цялото. Брутално. Освободих червеноперката. Да метна и скъсах въдицата. Метнах и само чух как ми падна примамката някъде. И тя къде се оказа? Какъв късмет. И е закачена тук. Ами, ще превържа набързо нещо и ще трябва да тръгвам, то стана вече 9. Между другото, тук имате проблем да стигнете върха проходилка, ето разделяте си въдицата на две, оставате единия край и може да стигнете хем върха, хем да си превръзвате. Исках да си направя снимка с червеноперката, ама фанах и направо полудя и я сипах. Не, ще я затегна аванса. Беби костурче. Това мислех да последния каст. Часа е 9:47. Тък му натоварих и тръгнах. Като за 2 часа